Уважаеми дами и господа, много се извинявам, но като собственик на медии Радя от Александър Невски, джамията плюс Света на неделя църквата, нека гостите, които влизат вътре, а не тези, които са невинните, служителите, образно казано, и такива като мене, нали, като източно православен християнин, да не ми причиняват халюцинация от ремонти в кавички, даже не искам да знам повече, както и Народното събрание, останалите сгради и Столична община, да ми влоша здравословното състояние по изкуствен начин и така нататък, спрямо такса сграда. Това, което мога да кажа, за мен се отнася всичко, мога да кажа, почти всички сгради ми избиха зъбите. Това, което мога да кажа. Шумометърно. За мнение спрямо името ми, спрямо наглостта ви относно Холивуд, че не сте толкова мощни. Един път го казахте, не се представяхте през 2016 година филмовата индустрия от България добре за Европейския съюз с филма Под прикритие. Само това да ви кажа. Не се представяхте много добре. Това е достатъчно, което мога да кажа. Благодаря за вниманието. Допълнително мога да коментирам и още едно нещо. Той Антони ми каза да го правя това нещо. Иначе първи Антони, после Алекс. Аз съм последен. Това, което исках да коментирам, наистина думата и приказките не плащам. Значи да стигнете до такса сграда, такса жилище, да обиждате и да изнудвате, било доста неудобно. Спрямо рекошетъчните вълни, спрямо думите. Ами вижте сега, от 2002-2003 година софтуерни програмисти, като мен, не артисти от филмовата киноиндустрията и театралните спектакли, артисти, оперите и разликата, да, точно така, да не ме поръчат за думите и приказки, защото много чувам. Нямам гъбички по краката, капал съм се, мил съм си зъбите, с продължението. Аз знам, че от националния стадион всички ще имате мнение спрямо приказките ми. Ами много се извинявам, но нямам желание да си купувам много така цяла турба с лекарства и да става едно и също, едно и също. От преди това, което го коментирам, ги купувах тези лекарства по някаква форма. Различни са, не точно за гъбички. Ма да, и за ногти, да не се пресне. То се случва. Това, което мога да ви кажа. Това е. Благодаря за вниманието. Аз бях Антон Ненков, груп да медира. Сам, че не искам да имам зависимост психологически да бъда излишен в лицата на хората с моето изказване. Благодаря за вниманието.